участват 7 млади творци. От много вълнение си забравих думите, сега ще ги презирам малко, много пъти си го повторих. Искам да споделя с вас тяхното вълнение, че именно тук в къщата на Андрей Николов се случва това събитие. Също искам да кажа, че откриването на тази изложба е с помощта на Български хелзински комитет и използвам случая да ви поканя още утре на същото място, в което ще има дебат на тема изкуство в чекмедже. Подготвен е и създаден специален филм на тази тема, кратичък, но много силен, по наше мнение, който също ще бъде представен утре. Събитието ще се състои от 11 часа. Всички сте поканени. Какво ще видим днес? Ще чуем от самите автори. Здравейте, умея си. Аз съм Фитин Демоят, като нашата фотофилм Тодан, участвал в магистратура на Националната художествена академия, скулптор художник и ви поставям тук с творчески работи. Следвайте, моля. Така, аз съм Крила Райкова и много ми е приятно, че видим толкова много готини и свежи лица. Беше с адски много труд и упорство и любов направихме тази изложба. И аз участвам с 5 илюстрации по Хобит, които, да, може би те първата стая. Иначе в Художествената академия специална илюстрация и отчатна графика. Добре дошли. Казвам се Марта Райхел. Студент съм в Национална художествена академия, 4-ти курс. Занимавам се в специална живопис. И днес ще ви представя 5 мои работи. Здравейте, аз съм Георги, преподавател по изобразително изкуство и представям на работа в Благодаря за присъствието. Здравейте, благодаря на всички, които са ми уважили да дойдат. Мисля, че се получи добра изложба. Аз се казвам Стефан Коцев, участвам с малка пластика. Здравейте, казвам се Иван Матеев. Наскоро завърших художествената академия, специалност графика и се представям с тези 3 графични творби. Благодаря. Здравейте, казвам се Минчо Содоров. Участвам в изложбата с няколко пластики, няколко рисунки. Искам да благодаря на баща си, искам да благодаря на Андрей Николов, че ни е дал тази къща, да благодаря на Кръпката, да благодаря на Ники Спиров за малко голяма камера и да кажа, че трябва да се обръщаме повече към всички, не само към себе си. Благодаря. Заповядайте.